Аз първо бих искал да започна с принципите, по които се ръководи като цяло офис живота, ако мога така да го нарека, и нашата индустрия, която се опитва да ги следва и дори да ги ръководи до известна степен. Докато преди време самата офис работа е била доста уседнала работа, по цял ден на едно място, не се гони някаква много добра визия, по-скоро се гони функционалност или пък преобладават стилове на тежки мебели. Тежките мебели вече са отживелица. Офиса трябва да може да диша, пространството да е отворено, човек да чувства свобода, за да изяви своята креативност. И в този смисъл се работи и върху цветовете, които също биха го стимулирали да прояви своята креативност. Тоест в определени зони да се чувства спокоен, самата обстановка, мебелировката да го предразполага към такова спокойствие, средата да е по-динамична, за да може също това да стимулира креативността на хората. Създават се зони, в които дори има развлечения, игри, спорт, катерене по скали и така нататък. Тук няма граници на практика. Водещите компании в световен мащаб, като Google, например, не вярвам някой да не е чувал за техния офис, за техните офиси, всъщност те са много. Това са така емблематични модели, които след това дори и по-малките фирми започват да следват. Тоест преследва се креативността на хората, увеличаване на креативността. Мебелите са отворени, мебелите са интересни като дизайн. В последно време вече се заиграва доста с базата на бюрото, с формата на преградните панели, да речем, с цветовите гами, съответно комбинацията на цветове. И от чисто функционална гледна точка, тъй като имаме много голямо електронно оборудване вече, се търси и тази гъвкавост, да може човек да си пренесе компютъра, да има база, станция, където да го зарежда, където да си включи мрежата, евентуално ако има стационарна мрежа. Тоест трябва да бъде много добре оборудвано бюрото с инфраструктура, окабеляване и така нататък. И съответно пък да не се вижда това окабеляване.